Здравейте, дами и господа! Днес ще говорим за тренировки, които подобряват нашата памет. Как? Сега ще видите. Един от най-изследваните типове тренировки за подобряване е аеробния метод. Тренировките с умерено интензивно кардио, което спомага за подобряването на кръвообращението в мозъка. По този начин също стимулираме нещо наречено BDNF, което означава храна за мозъка, най-просто казано, и чрез него ние можем многократно да подобрим нашата памет. Другото, което искам да споделя, е, че чрез този тип тренировки ние също стимулираме и тялото като цяло да работи, което задейства много други механизми. И нека да започнем с първото упражнение. Този тип тренировки също спомагат за умереното и балансирано количество на кортизол, които влошават паметта. Изследвания показват, че дори само 6 седмици тренировки подобряват вербалната и визуалната памет. Комплексните упражнения спомагат за стимулацията на хормони, отговорни за растежа на мозъчните клетки. Изследване, направено с дами, които тренират с комплексни силови упражнения, показва, че след 6 месеца тренировки тяхната памет се подобрила многократно. Под формата на танци, координационните упражнения са невероятни за нашата памет, тъй като включват спортно-кондиционната част с нашата ловка. Тези тренировки подобряват многократно способността да задържаме информация в движение без да забравяме. Медитацията и релаксацията след тренировки са основополагащи, но те могат да бъдат направени след вечеря и преди сън, за да може мозъка, тялото да се отпуснат, положителни хормони да тръгнат и да започне възстановяването на организма. По този начин ще се възстанови и подобри нашата памет също. За следващите видеа харесайте, последвайте и ще се видим отново.